Понеже много често в коментарите се някой ме пита това къде го пише в Библията. Та по този повод искам да внеса едно уточнение. Не всички въпроси, свързани с Бога и с вярата, са записани изрично в Библията. Освен свещено писание, ние имаме още един неоспорим източник на вярата и това е свещеното предание. Така, те заедно съставляват Божественото откровение, което всъщност значи, че истинско откриване на Бог на хората, за да можем ние спасително да вярваме в Него и достойно да Го почитаме. За свещеното писание знаем, че това са книгите на Новия и Стария Завет, които са написани от богоизбрани мъже по внушение на Светия Дух. Тези свещени книги наричаме Библия или библейски канон. Другата част на откровението е свещеното предание, което имаме за напълно равностоен на писанието източник на Божественото откровение. Защо? Защото Христос не ни е оставил текстове, а ни е предал само устно слово, което първоначално се разпространява само устно, по предание. Така години по-късно то се е запазило, но дори тогава по обясними причини заради гонението не е могло да бъде записано или много нещата са били унищожени. Сам Свети Йоан Богослов казва: и много други чудеса Исус направи пред учениците си, за които не е писал в тая книга, а и после казва в хипербола: и ако би се писало подробно, цял свят не би побрал написаните книги. До тук ни става ясно, че преданието предхожда свещеното писание, допълва го и го пояснява, като по никакъв начин не омаловажава значението. Така през повечето време на първия век знаем, че християните вероятно са изучавали текстовете на Стария Завет, когато са ги имали защото не всички текстове са били притежавани във всяка църква. Със сигурност обаче първите християни не са носили със себе си Библии на всяко богослужение, но въпреки това са имали литургично богослужение и се разпространява вярата си благодарение точно на преданието. Така в самото начало на християнството църквата почти винаги напълно се е крепяла на устното предание. Самите евангелия, както живота, учението на Христос се изучавали с устното предание, което получили от апостолите. Мнозина повярвали от самите апостоли, но много повече знаем, че са повярвали след като апостолите вече не били живи. По предание. Също важно е да се отбележи, че определението на това кои книги да влезат в състава на библейския канон или на Библията става благодарение отново на преданието. Защо? Защото много от древните християни знаели кои са книги са автентични и това е помогнало църквата да направи своя избор. Много от казаното и извършеното от Христос и апостолите е възприето и запазено в църквата като правила на вярата, които постепенно са се оформили в писмени източници на свещеното предание. Такива писмени източници са древни кръщелни символи от първите векове, които са изготвили от отделните църкви, които влезли с основата на символа на вярата, който има непреходна стойност за нас. Апостолските правила, които не са написани самите апостоли, но те отразяват адекватно вярването по тяхното време. Вероопределенията на правилата на вселенските събори и по местните църкви, древни литургични текстове, които са от апостолски времена, творенията на светите отци и учители на църквата, които пък ни дават правилно изясняване на истините на вярата, както е било изповядано в апостолски времена. За свещеното предание трябва да знаем също, че то не се изменя, не се променя и само църквата може да го пази истинско, без да го
без да го измени. Как се определя кое предание е истинско? Има външни и вътрешни признаци за това, като да няма противоречие с вече известеното, несъмненото предание, да е съгласие с свещеното писание, да е древно, т.е. да е от апостолски времена, да е прието от цялата църква и най-важният признак за достоверността на преданието е Светия Дух. Така можем да си дадем сметка защо някои неща не са написани изрично в Библията, но те са непреходни и са абсолютно автентични и истински. Божието благословение и Неговата милост да бъде над вас. Амин.